Здравейте, приятели на подкаста Аз избрах. Днешният епизод ще е малко по-различен. Различен като мястото, на което ще ви отведем с колегите, защото в началото на септември имах удоволствието да отида на едно много любимо за мен място. То не е любимо само за мен, то е любимо за много хора, които са стъпили там и се връщат, защото това място е особено свързано с българския дух, с българската духовност и с много други неща, които всеки сам ще ги открие, ако стъпи на остров Самотраки. Само Траки. Градът му се казва Хора. Този остров до 1944 година е бил български. Всички знаем от историята какво става някъде там, 19 век, когато великите сили разпределят територии. Едните са минали в златената стена на завесата, другите от другата страна, но днес е толкова магическо нашето предаване, че въобще няма да влизам в фактологията на историята, която всички вие знаете много по-добре от мен. Ще ви срещна с Панайотис. Един човек, роден на този свещен остров, който случайно е учил в България и знае много добре да говори български и е свързан на 100% с онова място, за което ще си говорим в епизода, а именно храма и всички тези неща, които са намерили археолозите около храма. Но това не е всичко. Ще ви срещна и с философа и психолога и една изключително духовна жена, която повече от 50 години не просто чете, не просто практикува, а е две в едно от всякъде. Това е Соня Митева, която пък ще ни разкрие защо е там, каква е връзката на мистичната школа на Платон, какво казва Щайнер по въпроса за мистериите на Самотраки и защо толкова това място е толкова важно, каква е енергията там и какви са мистериите, защо Орфей е ходил там, защо най-великите мъже са заченати там, които са променили историята на света. Ще ви се извиня само преди да започнем с Панайотис, че записа е аудио, защото това, което споделя този човек, ако го пуснем на видео, няма да е угодно на много нива за живота му там и работата му там, защото противоречи на много факти, които всички ние знаем пак от историята, че умишлено се прикриват, а българската следа и българския дух е в основата на всичко на този остров, на който някога, според легендите, се е решала съдбата на света. Далеч преди новата ера. Панайотис, какво знаем за това светилище и за това място, на което се намираме на Самотраки, за които има толкова легенди, толкова мистика и толкова предания? Чак в България се говори за това, че е едно от най-специалните места. Нещата, които познаваме, са съвсем малко. Затова се наричат още мистерии. Това, което е познато, е, че етапите на кабирите мистерии са били две. Мииси и епоптия. Първият етап, мииси, е било по-лесно, в смисъл, че човек, който иска да влезе в мистериите, са го изчистили и са го приготвили за втория етап. Мио означава затварям очите. И затова то бил с затворени очи. И какво е станало, не е познал нещата. Знаеме, че те са почнали на 4 век преди новата ера, до 4 век след новата ера. Те са били 8 богове. Аксиарос, Кадмилос,
Αξιόκερσος, Διόσκουρη Κάβυρη, Εκάτη Ζηρινθία и Афродити Ζηρινθία. Те са идвали от Мала Азия и ги донесъл тука и Есионас. Така се наричал човек, който донесе тази религия на големите богове. Разказва се, че тук боговете са събирали и са решавали какво ще се случва на земята. Толкова е бил важен този остров. Това има ли връзка с това, което казваш ти? Тук са идвали обикновено жени, които са имали проблеми за да родят. За роденство. Разбираш ли? Искаш да кажеш, тук са случвали мистерии с живота. Тоест жени, които не са можели да родят. Да. Жени, които не са можели да родят, раждат. Да. И кабирите са били двама богове за морячите. Затова са подарили и паметника на Ники, на големите богове тук, на кабирите. Ники е подарила от един моряк, Евдамос, след една победа срещу Персия. А къде е главата на Ники? Не е намерила. Нищо не е намерила от главата. Може би да няма. Може би да е направил и да не му е харесал и да я унищожи. Може би да не иска да даде някаква специфична форма. Разбираш ли? Всеки да има в фантазия. А тя е била богиня или? Или не може да се каже, че е била богиня, обаче Ники, понеже има крила, може би да е нещо като Ангелиофорос, пратеник, нещо като пратеник. Казват, че това място е било много специално и е било център, в който един път годината се събирали хора т.е. посветени хора от света и са идвали и са решавали много неща за нашата земя. Също така, че това е много портално място и друго, което съм чула, че това място е свързано дълбоко с богинята майка и с силата на жената и живота. И просто в този ред намисля се да те попитам ти като човек, който не просто живееш, но ти работиш тук и знаеш толкова много неща. Намираш ли, че мястото има много специална енергия и че има такава една типична вибрация, която няма никъде? Тук кабери бистери се отразявали по цялата година, не само веднъж на годината. Можеше да участва всеки човек. Или грик, или чужденец, или жена, мъж, роб, свободен, всеки. И това по цялата година. За депутати, които са идвали от разни места, те се събирали на Арсинойо, на ротондата. Да, на това кръгото, където е. Да. То около 100 човека са събирали там. И са говорили за различни неща. За енергията, тя е страхотна. Всеки, който идва и иска да усеща тая енергия, може да я усеща. Обикновено, когато времето има буря, понеже освен енергията на мястото, атмосферата има електризъм. Електричество, да. Да. Тогава е фантастично. Разбирам. Да. Мястото, което са направили светилището, пак е специално, защото от началото до края минават 5 реки. 5 реки? Да. Това е много добър символ. Да. То е, дали виждаш до планината, долу.
близо до морето, на най-северната на северното място на острова. Е фантастична. Енергията е фантастична. А лековито ли е място? Може ли човек да се излекува? Има ли случаи, когато хора са имали някакви здравословни проблеми, идвайки тук? Мисля, че може само психически. Психически? Да. Има ли известни данни за известни хора, които са заченати тук, които са изиграли роля в историята на човечеството? Защото нали все пак това е място, където са мистериите на раждането, на живота. Птолемей, Филип, Велик Александър, Филип Македонец, Александър Македонец, Александър Великия, Филип Македонец тук ще е познал Олимпиадата, майката на Велика Александър Велик. И тук ще е хванал. И след това и той е минал тук, е подарил една сграда. Значи и македонците, Арсиной, тия кралица на Тракия. Да. Всички са минали тук. Всички са участвали на... чували ли сте, че Орфей? И Орфей е минал тук. Орфей, когато е загубил своята любима, е трябвало да слезе в долната земя, е влязъл в Родопите, България, в дяволското гърло, излязъл на Самотраки. Дори има твърдение, че има една река в дяволското гърло, която е огромна и много мащабна и много хора дори са се пробвали да видят къде излиза и никой не е излизал. И дори са пускали някакви неща и се твърдят, че излизат на Самотраки. Че всъщност Самотрак е един естествен ръкав, който предвид нещата, които се случвали на земята, има потъване и всъщност някога Самотрак е бил част от Родопа планина, от Тракия. Той е дошъл тук доста пъти. Орфей. Той е минал тук, даже... аз виждам там на тези разкопи. Правят екскурзии от там, където е минал Орфей. И пътя на Орфей. Да, защото там, като сте извадили някои от артефактите, него го има с двете свирки, което е всъщност България го има навсякъде това нещо, нали, във всички музеи или неща, които са извадени, и това е същото. И беше голяма изненада всъщност да видя, че абсолютно същото нещо, което съм виждала там, го виждаме тук, което говори за една естествена връзка, той е божествен. Божествен, да. Да, точно така. Точно така. Всички големи хора на онези епоха са минали тук. Защото тук светилището било известно. Аз знам, че доста посветени хора от света идват на това място, точно заради източника на енергия, който се усеща. Тук дори няма да забравя, една година взехме една възрастна жена на стоп, от точка А до точка Б, примерно. И когато минахме покрай светилище, тя се прекръсти и се преклони в колата. И аз си дадох сметка, че всъщност всички местни хора тук знаят, че наистина тук има източник. Да. Нещо божествено, което се го нарича по различен начин, наистина. Искам нещо друго да ти кажа, че не всичките хора са приели тук по боговете. Няколко хора, когато идват тук, им става много лошо. Да. Така, има и такива случаи. Има. Аз познавам доста хора, които като влезнаха вътре, им стана лошо и веднага си отидоха. Не са приети всичките хора. И аз си спомням, една година, като дохме с едни приятели, един много така известен човек в България, който аз много уважавам така. И каза, много ми е лошо, много ми е зле, как може да стои тук, и просто отиде на паркинга и си влезе в колата и щеше буквално каза, ще ми се пръсне главата, как е възможно, нали, това място, какво светилище. И аз без да знам това, което казах, че казвам, приятел, сигурно нещо, това място не те приема, нали, няма да съвместимост енергийна. И много хора, като влизат, почват да плачат. Това е хубаво.
защото излиза всичко лошо, което имат вътре. Разбираш ли? Да, чисти мястото. Да. Панайотис, сега ще задам един по-така дълбок въпрос. Според мен това е много портално място към други измерения. Случвало ли се е нещо в твоя живот, защото ти работиш тук, пък човек, където работи, буквално живее, да си виждала нещо свръхестествено във времето? Или някой да е споделял за нещо свръхестествено, което се е случило, защото тук буквално има една вибрация. Покажа сега. Окей. Която те дърпа буквално в някакво друго пространство и нямаш усещане за време. Можеш да стоиш тук. Еха. Невероятно. Защо? Това Защото аз усещам. Това са небесни знамения. Аз съм сигурен и усещам, че Ники може би да е в Ловара, обаче сърцето ѝ е тук. И ми показва. Много. Това, че са затворили нейната статуя, която е просто една статуя от древно време, което наистина си има своята енергия и място да е тук, не означава, че източникът е тук. Аз вярвам и за това ми се показва често. Една приятелка, която има свръхспособности, твърди, че тук на острова има енергиен похлупак. И толкова е силно мястото на източника, тук, където сме в момента, нали, че просто пречиства и ако може да влезеш там, където е забранено, разбира се, където сте върдили в този кръг, буквално може да се трансформира енергията ти. Има голяма енергия, особено на светилището горе, там на колонките. Да. Ама всеки може да си намери своето място сам. Така е. Като обикалиш, нещо ти става. Да, точно така. Място. Точно така е, да. Може би да е накрая, може би не е до средата, обаче сигурно ще намериш място. Ами аз мисля, че самата атмосфера на целия остров, без човек да знае или да вярва в тези неща, го доказва, защото съм пътувала по доста места и не съм виждала такива магически гори и такива дървета, които не просто имат форми. Дива природа. Не просто имат форми, но имат невероятна мощ, която е свързана с дълбините на земята. Тук има минерална вода. Тук е най-високия връх в Егейско море. И приятели, които са катерили в Хималаите, твърдят, че тук е по-трудно се качваш, отколкото Хималаите. Просто това тук място е толкова диво и пазено от небето, че наистина всеки човек, който му стиска, може да дойде да се потопи в една друга реалност на измерение, което не е мръднало като вибрация. И дори си казвам хубаво, че този остров е на Гърция, не е на България. Защото в България върват много разрушителни сили. И ако имахме такъв остров, защото той до 1944 година е бил български, то тези гори не мисля, че щяха да съществуват. В България има на едно място уникален храм край Ямбол, който е напълно унищожен, няма един камък оставен, който има връзка с това място, защото това е било централното. Нито един камък не е останал. И е хубаво, че вие пазите тези свещени места. Има хора като теб, дори които говорят български, за да проведем този разговор. И да свидетелстваш като един човек, който не просто живее на острова, но като един човек, който работи тук и който е като пазител на всичко това, което ми споделяш, защото отвъд артефактите на археологическите неща, които са намерени, които аз съм заснела и ще ги покажа, има много сила, много енергия и много таинство, което посветените до ден днешен, които знаят, идват тук и се свързват и отварят неща в себе си, които не са изгубени и са нужни. Ние сме благословени. Абсолютно. Да. Ами аз лично на света има за мен две места, които са толкова силни. Едното е на Рила на
циркусите на Седемте Рилски езера, където има това. И другото място, което с тази енергия е това. Да, наистина. И двете места са свързани с Орфей. Да. Орфей обикали на най-енергичните места. И двете места са свързани с Великата майка. Да. Нашата земя, Да. на която небесни пратеници са идвали тук, за да не посветят и да доброто и знанието на хората. И е хубаво, че има хора като теб, които наистина пазят Аз това пазя таинство. моето психическо правословие, как се казва. Да. Аз съм психически спокоен и мислях, че ще дочи. Абсолютно. Ти светиш. Ти светиш и си Всички хора ми го казват. И това, си изпълнен с много мир. И си изпълнен с много мир Знаеш ли, и някаква дълбочина, която... Много хора казват, като теб, като се запознаваме и говориме, почвам и аз да го вярвам, че аз може би да съм живял по тези години тук. Ти какво мислиш? Ами аз заради това идвам. Аз просто тук се чувствам у дома си и е страшно като магнит. Аз не искам да се тръгна от тук. Непрекъснато, дори умишлено търся да спя някъде близко тук до мястото. Опитвам се да си спомня някакви неща, но всъщност усещането е толкова силно, че няма нужда от спомени. Просто тук намираш спокой. Да. Намираш мир и... Най-важното. И всяка клетка в тебе е много, много будна. И се радваш на живота, което е много трудно да се постигне на друго място, каквито и практики и каквото да правиш. Просто те изпълва тая сила и познавам много други хора, които мислят като нас, които идваме заради това, но както казваш, че пък има някои, които въобще не могат да понесат мястото по никакъв начин. Вероятно нещо са направили, боговете ги изгонят. Да? Така точно е. така. Да. Ами добре, ти какво е твоето послание към хората, които вярват, че тук на Самотраки има един източник на живот, чистота и сила, свързана с дълбоката древност, която всички носим които сме свързани с тая тракийска култура. Носим в гените си, макар и да не знаем на ниво ум какво точно. Това, което казах, в гените. Каквото усещаш. А има ли хора, които се връщат всяка година и ти знаеш и ги виждаш със сърцето си, че това са хора, които са свързани с това място? Да. Които се връщат тук заради мястото? Да, усещам. И това ми остана и преди един месец с една жена пак. И усещах веднага. Познаваш си ги? Не. Не, познаваш си ги със сърцето, че тези хора идват и са свързани с тая святост. Не знам, нещо тук ми става и разбирам, че той човек има някаква връзка. Нали, това, което пита, как реагира и особено ако съм горе на светилището, аз те казвам, аз виждам много хора да плачат. Това е нещо показателно. Това е катарзис. Може човек да получи само на място, което наистина е небето отворено. Няколко хора влизат и слизат. Да. А да те питам, за светилище стои една уникална планина. И невероятни форми, причудливи, скали, остри, като пазители. Там какво има в тази планина за светилището? Дали видя на картата, навсякъде има светилище. Значи цялата планина е едно светилище. Знаеш ли, аз вчера ходихме в тази част на острова, където са водопадите. И между първия и втория водопад има едно плато с уникално светилище.
където излезе торнадо, буквално от листа пред нас и танцува. Беше много невероятно. Така ли? Да, беше много странно. Беше тихо времето. Не, аз си бях метнала чантата от другия край. Не, просто стояхме с тази моя приятелка и не можехме да повярваме, нали, защото аз казвам, тук сигурно се било светилище, има някакви дани, има някакви камъни такива, които са личи, че са обработени, не са просто камъни от природата. И това си помислих и аз без да знам нищо, че може би наистина този остров има много светилища и тук има много поклонници на Великата майка и нейните чудеса природни, свързани с има хора, които когато ходят в планината, виждат такива неща. Да, се появяват. Обаче не се появяват на всеки. Вие сте особени за това. Истината е, че ако трябва да съм откровена, си казах, аз чувствам, че тук е светилище, ето този камък, това. Нали, виждаме някакви неща и си казвам, как искам някакъв знак от небето, че това наистина е така. И дойде. И изведнъж излезе торнадо от листа и се завъртя пред нас и всички кози, защото имаше доста кози, чието, нали, така, звън от някъде се чува, се дойдоха и започнаха да го гледат, нали, се строиха пред него и тази моя приятелка каза, какво доказателство повече искаш от това, нали, ти не виждаш ли с очите си, нали, тези камъни, всичко това не го ли усещаш? И аз казвам, не, връщам се думите да ме прости Господ, нали, че така, си позволих, но беше невероятно. Наистина, всъщност тук е център, източника на целия остров, има много неща. Да. И тук не са изучавани. Не са изучавани тези неща, нали? В смисъл никой не се е занимавал да ги търси и да прави връзка между всичките светилища, пръснати. Има археолозите, обаче те гледат това, което намират. Да, те всъщност вадят материалните неща. Да. Нишката на духът. се занимават с енергията. Нишката на духът не ги интересува, която всъщност... С чувствата. Да, които всъщност... Тази нишка всъщност се довява материално, защото преди тялото идва духа, нали? Както се казва и Библията. Че духът води нещата, а не обратното. Обаче аз се радвам да идват хора като тебе, защото те наистина идват за това, което извади острова, енергията. Това е абсолютно чисто място на някаква енергия, която е като поток отгоре. Просто и ако човек е с отворено съзнание, с отворено сърце, независимо в какво вярва, каква религия има, независимо, нали, кой е и доколко съзнанието му е пробудено, той просто ще усети най-малкото, което радост към живота и много други неща. Мистериите са били отворени на всеки. Да, и за сега остров е отворен за всеки. И за това приема всичките хора от целия свят. И на този остров идват основно едни много свободни и нематериално... Идват хора с отворено мислене. Да, с отворено съзнание, с будно съзнание. Да, просто много красиви млади хора. Има много хипета, което всъщност е прекрасно, защото те са предвестници на свободата, а духът живее там, където има свобода. И много духовни хора с различни вярвания и с различни търсения като път към нещото, за което те се избрали, към Бога и много практики се правят. Други хора ходят в Индия, ама тук мисля, че... Знаеш ли, аз съм била съм в Индия, просто е несравнимо. Даже в Хималаите съм ходила. Така. Това, което е тук на Самотраки, е източник. Да, наистина. Думата е източника. И това нещо го има само тук и на Рила. Да. Седемте рилски езера, където великият учител Петър Дънов прави своята духовна школа миналия век. И това място, което тук се намираме, има същата енергия. Да. Може би е малко по-мека, защото морето дава така по-голяма мекота,
Но ако човек реши да качва нагоре върха, няма нищо леко в това. Много е мъжко. И много трудно, както казват хора, катерачи, че тук наистина трябва да си много специален, да може да качеш върховете. А върха се казваше, как се казваше върха? Преведено беше... Саус се казва планината, Фенгари, луната. Върха, който закрива луната. Какво ще кажеш на всички приятели, българи по света, защото този подкаст, който аз правя, аз избрах, се гледа в цял свят от българи, които са пробудени. Това е нашата аудитория. Да дойдат тук, да си намерят своето психическо равновесие. И да си отключат корена. Да си отключат корена на древния тракийски корен. Много изключително място тук. Благодаря ти, Панайотис, че те има. Благодаря на обстоятелствата, че се учи в България, говориш толкова добре български. Благодаря. Горе-долу. И най-вече благодаря, че на това място има човек като тебе, който аз ви благодаря, че има хора, които обичат толкова много моя остров и идват и ще да идват. И ще дойдат още хора при богинята. Както да я наричат едни или други. Това е самия живот. Острова на живота. Благодаря ти. Самотраки. И аз благодаря. Приятели, подкаст аз избрах. Едно пространство за светлите хора, които споделят не само на думи, но и на практика, чрез делата си, своето можене. Ако ви харесва това, което правим, споделяйте го, абонирайте се. Ако желаете да ни подкрепите, може да го направите чрез Revolut и PayPal. Но най-важното е, че сме заедно, защото в това именно седи целият смисъл. Благодарим ви за което. Срещата, която правим днес, е на остров Самотраки. Един остров, който сам по себе си, в името си Самотраки, говори за тотално българска следа и не случайно до 1944 година острова е бил български. Например, тук столицата на острова се казва Хора. Защото хората са си хора навсякъде, включително и там, където някога е имало нещо изключително интересно, за което днес ще ви разкажем, не само чрез интервюто на Панайотис, пазителя на свещеното място тук в острова Самотраки, но ще ви срещна и с една изключителна жена от тези светлите хора, които не правят ретрите, не ходят на места да обучават също някакви огромни суми други хора, а си светят и работят в името на цялото десетилетие. За мен е чест да ви представя Соня Митева, която е психолог, философ и от която днес искам да пия вода от извора на познанието, бидейки тук с нея на Самотраки, защото Щайнер, който ти достатъчно добре изучаваш и познаваш, е казал много интересни неща за мистериите тук. И даже днес приятелят Панайотис сподели, че когато правят екскурзии и духовни пътувания по стъпките на Орфей, те винаги идват тук. Даже има една легенда, в която се казва, че когато Орфей е слязал за своята любима от дяволското гърло, е слязал именно тук, на Самотраки, да вземе своята любима. И всички знаем, когато се е обърнал, какво е станало. За някои това са митови и легенди, но за всеки, който е дошъл на този остров, където енергията и не само тя са в уникална комбинация като усещане и друга реалност за време и понятие, са нещо, което абсолютно всеки по-сензитивен човек би се връщал
и би задала въпроси и намирала отговор именно тук, на този толкова близко до България остров. Но нека не говоря повече. Това е един от светлите хора, от светулките в живота си, които познавам, който е прочел може би повече от 2-3 вагона книги. А както винаги съм казвала в своите епизоди, много уважавам хората, които са чели, практикували, учили и направили не само за себе си, но и за цялото много неща, без да са парадирали за това. Тя е толкова скромна, че пак няма да се похвали. Но аз искам да се говорим за мистериите на Самотраки, за които наистина има много интересни факти. И Соня Митева, за мен е чест и удоволствие. Сега си ти. Защо дойдох на Самотраки? Дойдох, защото ме повика мой любим философ, който чувствам не само като много близка ми философска доктрина, а и като някакво вътрешно присъствие в мен. Прочетох от Рудолф Штайнер, един велик зрящ, ясновидец, окултист, мъдрец. Прочетох, че тук на Самотраки е била езотеричната школа на Платон. Казвам езотерична, защото Платон е известен с философската школа, на вратата на която пишело този праг да не пристъпва, който не знае музика и математика. Обаче, през музиката и математиката, които определено са необходими за мисленето и разбирането, върви при Платон и окултното знание. Тоест, аз разбрах, че на остров Самотраки е имало окултна школа на Платон. И след това прочетох, че на това място, когато той е произнасял своето учителско слово пред окултните ученици, неговото слово на един план звучало като слово, произнесено на физическия свят. Обаче в словото се проявявали, имало обертонове, които внасяли дълбокото съдържание. През тях можело да се влезе в дълбочината на окултното познание. И тези обертонове в словото на Платон може ли да бъдат чути само на такива свещени, силно енергийни, казано на наш език, места. Това ме изпълни желание да дойда и ако имам вътрешната способност да усетя нещо от това, което преди толкова хиляди години се е случвало тук, на това място, и да направя връзка с този велик посветен. Защото школата на Платон е била посвещенческа, наречена още мистерийна, защото тези школи, посвещенческите, те са били мистерийни центрове. Има ги още от Древна Индия, Персия, Египет и съответно в Древна Гърция също е продължавала тази традиция на мистерийните посвещенчески школи, където е имало ученик, поставен при определени условия и разбира се духовни учители, които му дават възможност той да проникне в тайните на битието, да направи връзка с Вселената, с звездите и нещата в тяхната същност. Защото ние днес приемаме нещата доста понятийно, абстрактно, външно. Не можем да стигнем до същността. До това, което в съвременната психология се нарича архетипа на нещата, тяхната същност, онова, което стои зад видимото. Някога древните са имали
това вече от антропософията, т.е. от учението на Щайнер. Какво са имали древните? Какво Древните знание? са имали виждане, то се нарича древно ясновидство, остатъчно. Някога са били с такова ясновидство и за тях зад нещата. Камъка не е бил както при нас просто камък, а те са виждали онова, което стои съществото, което стои зад видимото. Също така, те не са имали понятие за съответно азот, кислород, водород. За тях това са били същества, които проникват всичко. Четирите елементи, въздух, огън, вода и земя, са всъщност същества, духовни същества, които живеят в природата. Това е в остров Самотраки, в така наречените кабирски мистерии. Тези същества са били наречени малките богове. Докато когато ученика, посветения, направи връзка вече с планетите в Вселената, в Слънчевата система, тогава за него вече те не са просто планети, както ние днес ги виждаме, а там той разговаря или влиза връзка с представителя, с излъчването на тази планета. Тоест Меркурий му говори, Сатурн му говори, Юпитер му говори. Те влизат във връзка с великите богове, които са пък вече съществата, самата същност на планетата. Как е ставало това според Щайнер? Какво са представлявали кабирските мистерии? Так му щях да опитам да ни разкажеш какво той е казал за мистериите. Какво са представлявали? Ние като чуем, че е имало жертвоприношение, си мислим, че нещо се е пренасяло от човек или животно. Не се е пренасяло според Щайнер живо същество, а по-скоро е имало 3 съда, да го кажем стомни, с вода и специална субстанция в тях е всъщност жертвената, но не е на живо същество. И този, който е посвещенец, този, който е инициатора на действието, той произнася определени свещени думи, 3 думи, казва Щайнер, поне аз не прочетох кои са те. И тези думи при издишването се превръщат в фигури и човек се научава да чете онова, което Бог е вложил, божествено, което е вложил Бог е вложил в него, божественото себе си, през тези фигури. Той разбира какво е в него, а при вдишването, това е при вдишването, а при издишването какво му казват боговете? Чрез тези фигури. Сега това са, разбира се, за нас странни неща. Да, някой би казал, доста непонятни неща. Говорят абсолютно непонятно. В тази среща. Но това, което Щайнер е видял, е това, че чрез диханието, чрез Словото, нали, в начало бе Словото и Словото бе у Бога и Бог бе Словото. Тоест там посветените са превръщали Словото в живи форми, познание и връзка с съществата и с планетите и съществата на планетата и най-вече с кабирските богове. Кабирските богове, това са тези същества, които се отзовават, аз така съм го разбрала, тези същества, които идват, когато се случва това мистично преживяване. И разкриват някакви тайни на хората от школата. Хубаво казваш ученик, школа, ти самата 50 години следваш своя светъл път на принципа на Теменужката, която ухае. И много благодаря, че се съгласи да направим тая среща, макар и по линия на тези мистерии тук на този
вълшебен остров, където ние се намираме в една гора. Сега ще покажем кадри с дървета от 200, 300 до 900 години, с причудливи форми, които говорят по начин, по който само в детските приказки или в някой наистина магически филм, каквито в момента ни предлагат индустриите, могат да бъдат видяни. Тук те не само са реалност, но имат силата и излъчването на нещо, което говори повече, отколкото може да бъде споделено в този миг на разговор като думи. И мисля, че ти ще го потвърдиш. Да, Ива, аз съм четящ човек, прочела съм доста неща, но опитността идва, когато ние наистина превърнем словото в нещо живо. И ако имаме такава опитност, такава практика, ние ставаме истински. Иначе просто сме знайковци някакви, чели, сложили много теории в главите си, но всъщност живото преживяване, когато дойде човек тук и остане в съзърцание и успее да направи връзка с съществата, а те са природните същества, успее да направи връзка, има съответното преживяване и това преживяване го води към по-дълбоко познание. То не е просто някаква фантазия. Тогава то е нещо истинско. Но така или иначе при нас вече след 14 век ние сме навлезли толкова дълбоко в материята, че имаме едно було, което ни пречи да видим духовния свят. Всичко, което стои зад видимото. И усилията ни, разбира се, прочетеното, знаеното помага, но усилията са в тази насока, ние да можем да видим онова, което са съществата зад видимото. А това може да стане само ако ние имаме така чистота, духовна, морална чистота. Иначе не ни допускат. Има си пазач на прага и ако ние нямаме духовна, морална чистота, няма да ни допуснат до невидимия свят на духовните същества. Мога ли да те попитам нещо много лично, защото наистина 50 години пътуване в ученичеството, следвайки светлото, дишайки духовното, а не демонстрирайки го, да ти попитам нещо много простичко. То е много лично мен, много ме вълнува този въпрос и го задавам на почти всички приятели и събеседници, които са на твоето място. И то е: възможно ли толкова бързо духовно да израснеш? И какво мислиш за това, което се случва в момента в България? Този духовен магазин, където може да се напазаруваш за малко време с повече парички, и това, за което ти да говориш, примерно, за някой да се случи за месец, за година. Разкажи ми, защото знам, първо човек идва с опитности от своите минали прераждания и идва с съответните способности. Обаче, те са затворени в момента. Защо духовните същества са ни затворили старите опитности на прозрение, на ясновиждане, на разбиране? За това може много да се говори, сега няма да го обсъждаме. Така или иначе, човечеството минава през една тъмна фаза, където то трябва да постигне духовното, да се свържи с съществата по пътя на свободата, в смисъл всеки индивидуално да направи връзка. И даже мистерийните школи са до голяма степен и индивидуален път на човек. То е и общо, и индивидуално. Но това е много дълъг процес. И пак казвам, ако някой си мисли, че може да живее как да е, т.е. да няма изградени онези добродетели, за които се казва, че всяка добродетел е духовно същество, ангел от невидимия свят, и че Вселената се държи на тези добродетели, ако някой си мисли, че без
тези основни добродетели, които учителя дава в пентаграма, да кажем, всяка от истина, правда, любов, мъдрост, добродетел. В пентаграма всяка добродетел има много по-добродетели. И ако някой мисли, че без това може да напредне в духовния път, просто няма да му се случи, тъй като това са закони духовни, ние не можем да скочим от 5-ти етаж и нищо да не стане. Както има закони на физическия свят, така има закони на духовния свят. И ако без тези качества, без духовните добродетели, без моралната чистота, някой мисли, че може да отиде до 5-то измерение, както се говори, или не знам кое още, той просто е заблуден. Заблуждават го определено, защото има същества, които и не заблуждават. И те вървят през хората по бързата процедура, по лесния път. Да, казва се, сега ще ви ще ви издигна до еди кое си измерение и вие ще станете свободни. Как ще станете свободни, ако си в морална тиня? Това е невъзможно. Там го влачат този човек, определени изостанали същества, които пречат на духовната му еволюция. Процесът не е нито кратък, нито лесен. За да можем да завършим най-обикновено висше образование, се изисква обучение, учене и така, изпити и така нататък. Колко повече духовния свят? А ти каза Платон. Математика и музика. Да. Христос на 12, когато влиза в храма, няма никакви данни официални, всъщност къде е бил до 30, но всъщност има информация, че е бил при Исеите. Тоест той е учил. Бил е в Индия. Един наш общ приятел казва, че е бил там в Ашрам, където има данни. Написано, че са го учили там монасите. Да. Тоест и дори най-великите. Синът Божий е учил толкова много години и е практикувал, където е проекция на божественото в най-висшия смисъл, който въобще може да се представи нашето съзнание. А камо ли за всички нас? Аз за това искам точно с хора като тебе да ги провокирам да споделят за пътя на ученичеството. За този славен, труден, бавен, но истински път към Бога. Всички школи до сега са изисквали много всеотдайност, жертва и много съсредоточеност се изисквало в тези школи, включително и Платоновата. Изисква се, макар че нашия век да изглежда малко като че ли, на нас не се струва, че всичко е лесно. Говорим как мисълта, силата на мисълта и така нататък. Много неща ни се разкриват наистина. Обаче онова, което стои в основата на всяко постижение духовно, което е повече усилие и повече отдаденост, отколкото изучаването на която и да било наука в физическия свят. Някой си мисли, че ако да изучава да стане професор по математика или по физика, се изисква еди колко си време, а за да станеш истински духовен ученик, който да има връзка с съществата и да проникне в тайните на битието и да се издигне от това състояние на свободата, че да не го лъжат, да няма илюзии, затова се изисква много по-голяма съсредоточеност, много по-голяма будност на съзнанието и много по-голяма отдаденост. Така че аз не вярвам в лесни навлизания в еди кое си измерение и още по-малко в бързо освобождаване на душата от оковите на физическия свят. Самия Платон казва, той казва за един процес, той го нарича оперяване на човешката душа, т.е. оперяване ясно крила, на душата. Т.е. този процес, когато душата вече има крилете да се издигне над физическия свят и да влезе в духовния, за това се изисква много сериозно обучение. Той е процес, който не е година-две, не е същракване, не е някой и голямата заблуда. Някой ще ни освободи, някой ще ни издигне по някакъв начин до еди кое си измерение. Няма го някой.
някой сега Някой си ти. ставаш ти. Някой си ти. Всъщност аз искам да направя едно пояснение на всички приятели на нашия канал. Че аз вярвам думите на Юнг, който казва: осъзнатия проблем е наполовина решен. И затова не случайно в повечето ни срещи аз провокирам гости в тази посока, защото България е специална земя. Тук си има семена, които ние трябва да ги пазим. И това, което се случва последните няколко години, тази агресивна маркетингова продажба на духовното, ме предизвика, мен и приятели, да хвърлим ръкавицата в името на светлото и на осъзнаването, че, скъпи приятели българи тук и по света, пък и приятели, които, нали, гледате нашите срещи чрез превода, който осигуряваме в нашия канал, искаме единствено да ви провокираме, да помислите и да осъзнаете, че единствено и само вие, само аз, само Соня, само всеки, който е решил да върви в пътя, независимо в какво вярва, може да управлява съдбата си. Никой не може, както е било в църквата средновековието, имаш пари, отиваш, плащаш си и ти опрощават греховете, например. Или сега има много бързо горене на карма, има такива практика. Отиваш и се гориш кармата и край. И всичко това, нали, звучи прекрасно, само че ние българите сме отговорни и земята, на която са напратили да живеем, също има своите отговорности. Дори остров Самотраки е на много българско място. И добре, че също са го взели гърците, защото, скъпи приятели, толкова ни покътнат острова, няма никакъв бетон, пълно е с огромни дървета, с много живот. Примерно вчера пътувах в една посока и на отиване на връщане на пътя ми излязоха 2 костенурки. Първо една огромна, на отиване, после една мъничка. Това е уникално да се случи. Просто да караш по шосето и да срещаш костенурки. И не само това. Тук живота просто е в една пълнота естественост, която, за жалост, България, заради някакви неща, които случиха след 90, трансформираха в негативен план нашата природа и не само и хората. Някаква вълна такава на бърза печалба, на научност се засели по нашите земи, което не знам да е било характерно за българите, по-скоро за отделни такива. Знаем, но така или иначе няма да ги обсъждаме. Въпросът е, че острова наистина носи една естественост, някакво спокойствие, някаква възможност за навлизане в по-навътре в природата като духовни същества, като мъдрост, като преживяване на душата, като духовно въздигане, защото по този начин стават нещата. Не само с залите, където някой стои, аз съм била на такова нещо, някой застава, залата се напълва, плаща се, изведнъж се казва: ето сега, ето този ще ви изведе, ще ви качи, не знам си в кое измерение, но всъщност това е една, ще употребя тази дума, не мога да се спра да не я кажа, луциферическа измама. Въртят ни, заблуждават ни, за да ни отклонят, защото времето е много интензивно. И още на времето учителя го е казал, че сега е изключително интензивно време, в което битката е за всяка душа. И такива заблуди, че ще ни освободят от физическия свят, от кармата ни, от връзката с материалното, и ще ни издигнат до не знам си кое измерение, е пълна илюзия. Това са външни проекти на хора, които ги реализират. Това са външни проекти. Да. Ами учителя е дошъл с една цигулка, той не е имал абсолютно нищо, живеел като обикновен човек, а е повече от велик посветен, можел е да лекува, носил е такава мъдрост, словото му е било сила и живот, а нищо материално.
Само това е достатъчно, за да ни даде светлина, кой е този, който се опитва да ни подведе. Знаеш ли аз какво се сещам? Сещам се по негово време, съм чела в едни спомени, където докато той е правил беседа, сваляйки Великото Слово, съседно помещение Лулчев, който е бил съветник на цар Борис, нали така? Да. Е правил спиритически сеанси и някак си имало по-голям интерес към спиритическите сеанси, кой дух ще влезе и какво ще каже пред великия. Да, човек винаги може. Чител. Не е бил учил, били някакви такива медиумични две сестри, които имали медиумични способности и изведнъж учениците на учителя отишли пред тези сестри, за да си научат нещо, което тя ги интересува и по някакъв бърз начин да постигнат познание за великите тайни на битието, за себе си и така нататък, което е пълна илюзия. И разбира се, те ги подвели, даже си обръснали главите и така нататък. Има някакви такива истории, в които, разбира се, върнали. Част от хората в момента, които им говорят отгоре и слизат архангели, Дева Мария и така нататък, но прощава Господ, че използвам името на Святата Майка, всъщност са проводници на такива сили и това е много лесно доказуемо и всеки, който иска, може да го провери, защото духовното ни струва пари. Колко струва духовното всъщност? Те не слизат тези. Ако някой ми каже, че е слязал някакъв от най-великите същества, това е пълна лъжа и учителя го казва, че това не става. Може да дойде евентуално пратеник, ако човека е чист, а може да дойде, разбира се, имитатор. И по какво се познава? С човека се става пълен прелом. Той вече е друг човек. Как се разбира? Как може да разберат симптомите хората, когато минат тази граница? Това е много лесно и някои хора просто са заблудени просто в желанието да търсят и да намерят източника. Да, не може да продължиш да живееш по стария начин. В смисъл, всичко в твоя живот се променя от към светлина, ума става по-ясен, разбирането става по-дълбоко, чувствата, сърцето са изпълнени с любов към цялото, към всички хора, а действията стават изцяло отдадени на другите, на живеенето за другите, за цялото, дори да не е по-късно, дори да не е толкова външно. Изобщо човек се променя. Ще го кажа това, аз присъствах, никого не искам да улича, но просто това е нещо, което видях и много ме озадачи. В зала, където се говореше, че ще бъдат посветени хората в не знам кое измерение вече, имаше някакво заглавие лекцията, беше пълна залата, а следващата лекция беше за екранната зависимост и тя беше пълна с грижа и тревожност за нашите деца, които отиват в един път, където душите се погубват. Отмъкват душите на децата ни, под носа ни ги отмъкват. Залата е пълна с хора, които искат да отидат в пето измерение. А помниш, бяхме седнали 25 човека от 500. А след това се изпразни залата за онова, което трябваше да научим как можем да се справим с тази опасност, която е надвиснала над децата ни. Тоест, ние искаме да отидем, да се освободим от физическия свят, да отидем в петото измерение, да станем велики, свободни и така нататък, а оставяме децата си на произвола на тези сили, които ги отмъкват душите им. Ето това не е пето измерение. Ето това не е духовен път. Това е илюзия. Спомням си, тази жена каза, вие съзнавате ли, че вашите деца не слушат вас? Те слушат някой там. Компютъра или в телефона. Кой е той? Какво им казва? Къде ги води? Какво провокира в съзнанието им, действията им?
И точно там техните душички, които са небесни, като бели листи, започват да се пишат едни неща и ако човек си пусне новините и вижда последствията на всичко това. Добре, много тъмно забихме за това свето място на общата самотраки. Извинявай, но наистина... Така отиде речта. Но аз много се извинявам, че сложих тази краска в разговора, но ти си много мъдра жена, която има толкова много опит, толкова много знание, че аз не можа да не те питам за това. Защото мъдрите хора трябва да се уважават и да се питат и да се слушат. И какво е твоето послание като една българка, родена в България, следвала светлото през живота си до сега по един тих и невидим начин? Като психолог, като философ, като човек, който си правил астропсиходрами и много други неща, които списъка е много дълъг, но аз знам, че ти не искаш да говорим за това, защото... Ами да следваме духовния си път, да направим връзка с онова, което е висшето божественото във всеки от нас. Бог живее във всеки от нас. И той е една реалност, която винаги е с нас, само да го потърсим. Във всички ситуации, даже да имаме трудности, конфликти, проблеми с деца или с каквото и колеги, така нататък, винаги е готов да ни подкрепи и да разберем, да ни светне, да следваме онова, което живота носи към нас като възможност за познание, разбира се, като винаги има вътрешно и външно. Те, когато се срещнат, тогава е искрата, тогава е мисълта, тогава е мъдростта, тогава е силата. Когато външното, т.е. външната мъдрост или онова, което идва от живота към нас като ситуации, се срещне с вътрешната мъдрост, с онова същественото, божественото в нас. Там, където се срещнат, там се явява искрата. И не може да се каже нито едното, нито другото. Тоест, топлината вътре в нас и топлината вън от нас, когато се срещнат. Любовта вътре в нас и вън от нас. А това са всичко и децата ни, и близките ни, и тези ситуации, в които ние се намираме. И само да кажа, че при учителя няма такова нещо, като ето сега един живот без страдание. Напротив, той каза, единственият път за еволюция е страданието. Веднъж го казах това и се развикаха някакви от петите измерения и казаха, не, това не е така. Ние ще мислим позитивно си, живота е прекрасен. Така е. На този етап, на който ние се намираме, най-голямата Божия благодат е трудностите, изпитанията и страданията и най-великата възможност за еволюция е прошката на най-големия брак. Ако успеем да простим на този, който смятаме, че е направил най-голямо зло, ние ще срещнем Христос. Само прошката. Аз вярвам, че истината може да я познаем по любовта. Да. Колкото и да е болезнено, но трябва да го кажем. Любовта. Ма то без любов не можеш да простиш. Ако не усетиш човека, който е направил такова зло, че всъщност това е една душа, която е вплетена в някаква примка и не е този, който е направил злото, и че самата му душа страда от това сторено, ако това не го разбереш, как ще му простиш? Не можеш. С две думи в края на разговора. Какво е Самотраки за теб? След като беше в неговата аура. И заедно бяхме в тази магическа гора дни наред. Да, мога да кажа магическата гора, която е с тези вековни дървета, които носят информация. Знаем, че дърветата са като записи. Те носят информацията на случилото се. Те са пълни с възможности ние да научим от тях, да учим от тях. И тази гора тук, която е точно, която си легна, даже аз виждам дърветата и тези вековни дървета, озарени от светлината
и приплели клони, и които носят някакво особено присъствие. На място, където имало школа. Да. Разбира се, морето аз го осъзнах вчера, че това е всъщност един малък остров, който е ограден навсякъде от море. И ние знаем какво е морето. Морето е свързано с нашия вътрешен свят, с чувствата ни. Той има дълбочина, която носи познание на самите нас, в дълбините на нашата душа. Тук се намира най-високия връх в Егейско море. Да, тук нашите приятели изкачиха точно на лунното затъмнение, изкачиха връх, който преведено Тенгари закриващ луната. И така със слънчеви поздрави. Тенгари, да. Тенгари. И така. Аз не можах да го изкача, но те го изкачиха геройски. И така, наистина, чудни са пътищата Божии, светлите хора са навсякъде и пътят към тях е именно чрез светлото, в името на светлото. Благодаря ти, светла ми Соня Митева, че поговорихме за няколко важни неща, макар и повода да беше Самотраки, мистериите тук и магията на едно място, което духът на България никога не е представил да живее. И много е красиво, само да отпълним. Бяхме на един водопад, който такава кристална вода се спуска. Сега ще сложим кадри от това. Да. И имаш чувството, че сякаш кръвта ти тече по-силно, когато си под водопада. Само траки. Защото тракийската ни кръв не е случайна. Разбира се, че не казахме всичко за остров Самотраки, защото не всичко е за казване. Разбира се, че не показахме много неща, но повярвайте ми, приятели, ако сте физически в България, този остров е много близко и е много лесно се стига до него. Ако искате да намерите нещо, там ще го откриете. Това наистина е едно от най-мистичните места, на които съм стъпвала и мечтая всяка година, ако съм жива и здрава, имам възможност да се връщам на това божествено място, което е като парченце рай от земята и от тези енергийни места на света, свързани по особен начин с българския дух и с чистата енергия, която всеки от нас нарича по различен начин. С огромна благодарност се прекланям пред смелостта на Панайотис да пази това място и благодаря, че сподели някои от нещата, макар че беше така доста деликатен. Все пак таинствата не се размятат като знамена, защото не става дума за революция, за еволюция. Благодаря и на Соня за нейната откровенност, за нейната мъдрост и за това, че наистина ни даде това интервю. Те като хора като нея стоят като теменушките и ухаят някъде там, работейки, знаейки, можейки и ни демонстрират своите възможности. По това ще ги познаете най-светлите. Сега обаче, в края на нашия разговор, искам да ви попитам какво ще правите на 1-2 ноември, защото знам нашият екип какво ще прави и не само нашия екип, но и много други хора, които ще бъдат замесени в едно изключително светло, смислено и безкористно събитие, което ще се реализира в Трявна на 1-2 ноември, а именно Здраве, здраве, Трявна! Ходът е свободен. Тук ще ви очакваме с Оста Далин, който е подготвил една изключителна лекция за вас, защото той си е родом от Трявна и всички тези хора, които изгледаха нашия епизод с него, могат да се докоснат и да видят в неговата ателие и в неговата зала онези чудни неща, за които той разказва. Те са там физически. Но нека да ви прочита кои ще бъдат лекциите в 2 фестивални дни.
Разбира се, след официалното откриване в 10 часа, в 10:30 ще започнем с лекцията на Остадарин "Изгубеното познание от старата Ракла". След това в 11:30 "Животът в ритъма на природата", лекция с доктор Светла Балтова. А в 12:30 ще ви срещнем с Живко Стоилов и практиката му "Дихателни упражнения за здраве и вътрешен баланс". В 13:30 "Пътят към изцелението на всяка болест", лекция на Румяна Халачева, която очаквате до края на нашата година да ви срещнем, за да си говорим за здраве. Една лекция, която сме обещали още през август, но и ние нещо с времето не се справяме. Повярвайте ми, изключително интересни хора предстоим в подкаста "Аз избрах да ви срещнем". Сега продължавам обаче с метода Active Sitting, практика Сиво и Коко, 14:30, 1 ноември. Чувствата и емоциите при мъжа, лекция с Руслан Селенов. Звукова практика с гонки, тибетски купи с Мария Видева Стоилова. И 17:30 медитация за България с молитва, звуци и съзерцание с един наш приятел, а именно Ради Павлова, една изключително слънчева жена, която отново има връзка с град Габрово. В 19 часа в читалището в центъра Пенчо Славейков на град Трявна ще има концерт на една изключително любима за мен и за много от вас, вероятно, българска група. А това е концерта на .bg, който се казва "Пробуждане", защото все пак става дума за 1 ноември, един изключително български празник без аналог в света, защото ние наистина, българите, сме отговорни за пробуждането на хората. И това е една лекция, която ще ви срещна с един друг посветен човек малко по-късно във времето, след януари месец до година, 26-та година, за да си говорим за защо и какви са отговорите от човек, който наистина знае като извор в това отношение. Да се върна в Трявна на 2 ноември, неделя. Програмата на "Здраве и здраве" продължава, входа е свободен. Освен лекциите, практиките и концертите, ще има базар за здравословни продукти, за литература, ще има полускъпоценни камъни, ще има и практики за деца. Въобще ще бъде едно много отворено, смислено, безкористно и пробуждащо събитие, така че очакваме ви в град Трявна на 1 и 2 ноември. Фестивал Здраве. Част от лекциите ще ви ги споделим през канала във времето, но това не е тема на разговор. Сега направо към целта. 10 часа връзка между небето и земята, практика с доктор Светла Балтова на тема "Паневритмията". Степени на съзнанието и тяхното разпознаване в нас, лекция на Живко Стоилов. Българското хоро "Извор на здраве", практика с Галина Ангелова. Една изключителна жена, знаеща, можеща и практикуваща и свързана с космическия ритъм на онази честота, която е свързана, например, българското хоро или част от него. Народни хора и танци с ансамбъл Трявна. Все пак ние сме на гости в този град и там ще ни посрещнат приятелите, които знаят как да играят и да ни накарат да се включим в този ритъм след една такава прекрасна лекция на Галина Ангелова, която ще бъде симбиоза между първото и второто. И сега следва "Шевиците, ключ към тайните на българския корен", една лекция с Славян Стоянов, който ви обещавам, че ще направим много интересна среща и ще ви я споделим много скоро, след края на ноември. Как да подхраним себе си така, както друг не може. Лекция с един терапевт, Мария Петкова, която също ми е обещала поне 2 серии с нея. Това е един изключителен психолог, който е от тези най-истинските и който също обича да стои като теменушките скрит между тревите на информационното затъмнение, в което всякакви хора се рекламират, предлагайки ви чай за отслабване, след като изпиеш 2 чаши. То не е точно така. Тази дама ни обещава среща с нея по ни много интересни теми, свързани с децата, и то по начин, по който ще бъдат без аналог. Но това също е тема на нашите разговори по-нататък в подкаста "Аз избрах". И астропсиходрама Будя, защото 1 ноември е нашият специален български празник, за който светлите посветени хора знаят. Тази астропсиходрама ще бъде с Вяра Пенева
И не на последно място, Мирът иде, концерт на Виделин Джеджев, цигулка и Виктор Илиев пиано. Кои са те? Ще разберете повече от нашите преки включвания, за които ще ви държим информирани през цялото време, а на Фейсбук страницата на Здравей, здраве, Трявна може да видите визитките, може да видите и самите хора, които отправят своите видеопослания за това, защо да посетите тяхната лекция, която е с ход свободен, защото по принцип Здравей, здраве е едно събитие, което се случва в 33 града вече на територията на България за 25-та година. За първ път ще се случва в Трявна и то е събитие, което наистина пробужда хората в името на знанието и на свободата, защото когато знаем, ние можем да избираме, а когато избираме, светлото е въпрос на решение. И затова благодарим ви, че сте с нашия подкаст "Аз избрах", чийто смисъл е точно този и е в унисон с всички тези неща, които ви споделих, защото свобода е да можеш, избор е да знаеш. Това беше от нас за днешният ни епизод. Очаквайте следващия път невероятната среща с извънземният Георги Сераков. Там вече ще влезем в много дълбокото.